Много красиво в... Да, олеле. Пиполин чайна, кой ти се радва? Лила. Множествено галене получи. Глистъка. Може трябва да махам звуци заради тебе. Тут цвила, тук цвила. Ох, ти си готина. Мишка се буд. Чакай, я се мърни ръката. Ще се мърна напред. Така. Ядеш ли, галиш ли се и ти не знаеш какво правиш. Ох, леле, как се навира.